Старта е даден. Повежда Флора. Грин парк. Гледайте за головки, само гледайте за головки. Флора. Той свърши. Джет Деландевер повежда. Флора втора. Трети Грин парк. Дръж, Джет! Бах ти пенсионера. Грин парк е трети. Води все още Джет Деландевер. Флора. Грин парк. Чудесна, извинявам се, чудесна. Джет Деландевер. Чудесна. Грин парк. Джет Деландевер. Чудесна. Грин парк. Ари, Джет, дръж втората обиколка, мама ти да е. Джет Деландевер. Чудесна. Грин парк. Брусли. Джет Деландевер. Атака от Грин парк. Атака от Грин парк. Все още Джет Деландевер. Бахте пенсионера и държава на темпото. Джет Деландевер, Грин парк. Чудесна дисквалифицирана. Ама Йона е набра. Джет Деландевер, Грин парк. Джет Деландевер, Грин парк. Чудесна дисквалифицирана с бруслито. Джет Деландевер, моля ви се, ще умрат тук и пак ще получа Джет Деландевер. Грин парк дисквалифициран накрая. Браво, Джет! Джет Деландевер не Браво, машина! пенсионера неочаквано, уважаеми дами и господа, пенсионера стана шампион. Това не може да... невероятно просто. Ветерана от двете световни войни, единствен и незаменим, ще бъде награден от президента на Персенки инвест Иван Георгиев, също така и Ватко Джинто от Шикера, най-слатена махал на Европа. Невероятно загадане. Още един път господин Дичев се доказва като един умел и много добър професионалист. Браво, батките, да си жив и здрав. Печели стики бак с гарнитура. И бира, естествено. Това чак не мога да повярвам.